Здравейте в Healthy Family! Днес нашето студио ще стане едно от най-хубавите места на света – библиотека. Не знам дали сте от хората или децата като мен, такава бях аз на времето, която имаше щастието една от най-добрите ми приятелки да бъде библиотекарка. Тя успя да обживи няколко столични библиотеки и това бяха най-любимите места на всички деца. От пънчетата правеше столчета, имаше едни такива малки масички, върху които рисувахме, а това да четем беше върховно щастие. До такава степен, че майка ми трябваше да ме изтъргва буквално от под юргана, където аз се бях изхитрила с фенерче да продължавам да счета до когато си искам. И затова за голямата любов, според мен, на децата, детската книга и четенето, съм поканила една дама, която буквално се асоциира с това. С любовта към детските книги, с конкурса за детски книжки, Бисерче вълшебно, с детските читателски клубове, които продължава да основава и това, което може би не знаете за нея, Вал Стоева е, че на 4 книги, на 4 години, баба й е научила да чете. По спомени го казвам, нали така беше? Точно така. От 4 години, 4 годишна чета съвсем сама. Но истината е, че това отчитам в момента като грешка. Защо? Защото покрай моя син аз установих, че всъщност е много важно децата да се научат колкото се може по-късно по възможност в училище да четат сами. Тъй като онази връзка родител-дете, която дават само единствено детските книги, е много ценна. И всъщност, когато децата могат да пътешестват сами в света на книгите, ние някак сме изолирани като родители. Тоест, сладостта да им четем до пък 5-6 години и тогава да тръгнат на училище и да учат буквичките е голямото преживяване. Да, и дори бих казала, ако можем да удължим този момент, в който им четем на глас, и споделяме с тях това преживяване, ако ще и до тинейджърска възраст, е нещо, което наистина е подарък за нас като родители. Вярвам ти, ти си майка на две дечица, с които си минала по този сладостен път, но ти наистина си посланика на детските книги. Просто когато чуя детска книга, не мога да си представя друго им, освен твоето. Честно, четеш ли книги за възрастни или все още това ти е любимото четиво? Истината е, че напоследък ми се налага да чета доста книги за възрастни, но те са предимно научни издания. И да, не ми остава много време, но пък и знаеш ли, от детските книги човек може да научи толкова много. Аз съм донесла Животните избират президент, защото това е една страхотна книга за изборите и за демокрацията. В година като тази, когато най-малко два пъти ще има избори, излиза книга, която всъщност оказа много интересен авторски състав и с много добре представена идея. Защото лъва, естествено, кой ако не той да води животните, решил да си прегради по такъв хитър начин пътечката, че някакси да му се образува басейнче до царството, което веднага прави алюзия с това, което иначе трудно бихме обяснили. Първо разкажи кой авторския екип на тази книга, защото тя наистина е впечатляващо добре. Така е. Всъщност четирима са, ще ги прочета, защото са с толкова сложни португалски имена. Андре Родригес, Лариса Рибейро, Паула Десагуалдо и Педро Маркун. Тези четиримата всъщност правят работилници в Сао Пауло за деца, като се опитват да им обяснят какво е демокрацията, защото и в Бразилия, и въобще всъщност навсякъде по света има проблеми с демокрацията. И това, може ли да я погледна? Само съм я виждал в интернет и сега тръпна. Извинявай, продължи си мисълта. Това, което е много важно като послание в книгата и което аз изведох за себе си, е, че всъщност ние като родители, като учители, като библиотекари, е хубаво да научим децата какво е да имаш избор. Това, между другото, стои в основата на награда Бисерче вълшебно. Защото ние очакваме от децата, когато станат на 18, например, да гласуват. И да знаят за кого да гласуват, т.е. да гласуват за едно по-добро светло бъдеще. И да са се запознали с всички кандидати и техните програми, което е още по-голяма работа. Точно така, но всъщност за демокрация те учат обикновено кога се зародила демокрацията. От Древна Гърция, например.
Или сега оказа се, че тъй като моята дъщеря в 12-ти клас имат по предмет свят и личност, избори, избирателни системи, т.е. разясняват им какво е това, но това е, говорим за хора, които вече са на 18 години, т.е. ще гласуват след. Което е много късно, само да видите как се злоупотребява с власт. Този лъв, между другото, приказни са. Илюстрациите, който отбил ръкицата да си направи около неговия дворец басейнче, злоупотребява с власт. И когато сложната дума корупция влезе в нашите речници, децата не знаят за какво и да реч, ето една книжка, която прекрасно обяснява какво е това злоупотреба с власт. Всъщност, това, което обяснява книгата, е как да си направим избори, за да изберем честно нов водач поне за една година. Ага. Главните герои са, освен лъва, змията, маймуната и ленивеца, които се кандидатират за президент. А Бухала, освен че им разяснява какво е това президент, избирателна кампания, избори, как се гласува, какво е бюлетина, какво е урна. Той извежда едни много прости изборни правила, на които ти си отворил в момента. Първото, което много ми харесва, никой не ми е хрумвало. Понеже аз, когато съм обяснявала тия неща на моите деца, те вече гласуват и са много активни, разбира се, но никой не си им казва, ми, ти можеш да бъдеш президент. Никога не ми е хрумвало. А тук какво пише? Когато има избори, всеки може да се кандидатира за президент, като представи идеите си по време на кампания. Значи, първото, което трябва да знае едно дете, че може да стане я президент, я министър-председател. Това са нормални неща. Дори Емил от Льоне Беря накрая става председател на Общинския съвет. Ако трябва да сме дори честни, той. Дори той. Този пакостник. И неговата мъдра сестра Ида. Така че тук са изредени изборните правила. Да, ето ги. Много харесвам това, че кандидатите нямат право да правят подаръци на избирателите. И последното правило е, забранено е да се изяждат противниците. И буквално и преносно е много важно да се знае. Наистина. Така е. Между другото, книгата наистина представя една кампания, как се провежда. Всеки има различни лозунги, представени са дебатите, телевизионните интервюта и всъщност четирите модела на действие. Лъва е, аз съм, драги поданици, гласувайте за мен, защото аз съм добре познат. Ето това да. Е гласувай за лъва. Може да видите как изглежда предизборния му плакат. Всякакви аналогии с действителни лица и събития са напълно случайни. Това, ако не го видите изписано, аз ви го казвам за всеки случай. Точно така и пак подчертавам, че книгата е правена след работилници с деца на другия край на света, така че няма никаква връзка с нашия политически контекст. Да, много ми харесва, че наистина по този начин е минал процеса. След работилниците те са обобщили онова, което се е случило на тях. Време е за промяна. Маймуната за президент. И маймуната всъщност е... И вижте, първо... Агресивно. Лъвът вън. Точно така. Тя да. Не на принцип аз ще оплюя всички сега, останали кандидати, да. За да покажа, че аз съм най-добрия. Змията е народна змия. Сега можете да видите така наречените популисти в световен мащаб. Това в последните години действително е тенденция. Предполагам, че аз съм народната змия, аз съм народна змия е израз точно на този популизъм, който напоследък е доста... актуален, за съжаление, и то по-скоро за радост, вече някои негови представители паднаха. Ами така е, но за децата в крайна сметка трябва да сме наясно, че те не са наясно с всичко това. Естествено. Хубавото е, че всъщност ние можем да поставим основите на тези разговори, които са наистина важни за избора. Дали можем да избираме защо нашия глас е важен. Защо не е важно да го даваме? Не само за изборите. Да. Например, защо гласуваме за книги в Бисърче вълшебно? Това е нещо, на което искаме с всички, с които аз работя, всички чудесни учители, библиотекари, да научим децата, че в крайна сметка има значение ти какво ще избереш, твой глас може да е решаващ. Но и от друга страна, хората, които, например, правят детските книги, имат нужда от твоята подкрепа. Това е начинът да кажеш... Аз имам позиция и тя е важна за мен. Mm-hmm. И когато ги научим да избират от малки, т.е. да мислят. Много мириш книгата. Обичам печатарското му стил. Когато научим децата да мислят, какво ще изберат,
става много по-лесно. Защото ние като възрастни непрекъснато трябва да правим избори. Дали ще си сложа пола или панталон, дали ще отида с градски транспорт или със собствената си кола, за да замърся въздуха, дали ще си измия ръцете или няма да си измия ръцете. В крайна сметка, дали ще имам хот-дог или салата. Да, това са много важни избори. И то не просто избори, те са информирани. За тях трябва да има подготовка. Аз ти предлагам, преди да продължим с Бисерче вълшебно, това е един конкурс за детски книги, който аз обожавам, защото съвременните детски автори са нещо изключително любопитно. И ще стигнем и до ключовия въпрос с Вал. Как прочитат децата? Аз съм я чувала да дам индивидуални рецепти на наши общи познати, които казват, чета му, четем заедно, всяка вечер, вижда и мен и баща му, четем вкъщи. Това е част от живота. И не иска и не иска. И тя казва, ти пробва ли с малкия Никола, а ти пробва ли с седи какво си? Но преди това много ми се иска да включим сега Антоанета Антонова от Попово. Тя е библиотекар в Попово и ръководител на читалищните клубове от мрежата. Здравейте, Антоанета, много ми е драго да сте с нас. Зад вас това е истинска училищна библиотека. Много ми е важно да го кажа, защото, както споделих с вас преди малко, беше ми едно от любимите места, но за съжаление вече не всяко училище има библиотека. Първо да ми кажете, какво е за вас да сте библиотекар? О, то е такова удоволствие, такова усещане. Децата са изключителни, те зареждат вълнение. Всеки ден е много различен в училищната библиотека. Защото децата са различни, те не са като нас, как да кажа, така олегнали, еднакви. Те са изключително емоционални. И може ли да ви кажа нещо? Един съвет. Освен, че книгата се помирисва, а може ли да я погалите? Тя и сега ли? Тя не се мирише само. Погалете я книгата. Преди това, всъщност, тъй като показвах илюстрациите. Ето, Галя я. Тази книга наистина е специална. Да, аз бих си взела, въпреки че явно за по-малки деца, но аз смятам, че някои неща са толкова притчово разказани, толкова точно ловени, че тя може да бъде наистина за всички възрасти. А това с душенето на книгите е пристрастяване. Да, така е. Аз не говоря конкретно за тази книга, но когато вземете една книга, наистина я усетете и като усещане, като допир, усетете и корицата. Някои са грапави, други са много гладки, някои са с кожа. Децата точно това правят. Когато влязат в библиотеката, ги виждам как вдишват този въздух, този аромат на книги. И имам книги, които харесват точно за това, заради усещането. И чак после се отваря книгата. Как гласуват децата в Бисерче вълшебно? Те гласуват точно с емоциите си. Как ви участвате в Бисерче вълшебно? Така представете ни вашата роля в конкурса. Това е много важно. Да има един голям човек с тях, който да им обяснява. Който да, с когото те да разговарят за книгите и чак тогава да вземат решение дали тази книга е точно тяхната. Има доста неща в книгите, които те още не знаят и не разбират. Думата здравословна храна идва точно, събира в себе си здраве и слово. Така че думата слово е и там, където ние сме най-чувствителни на това какво ядем. Та нашата храна духовна също има нужда от един човек, който да им покаже и да ги въведе в света на книгите. Затова се започва с малки книги, с кратки истории, с стихчета. Естествено е много важен гласът на родителите и уважаеми родители, колкото може по-дълго четете на вашите деца. Може би те няма да искат да ви слушат и да искат да им четете, но ако е възможно родителите да четат повече с децата, на децата си. А какво представляват тези читателски клубове, които възникнаха в цялата страна, небо без революционно подривната дейност на Вал, която се опитва да убеди?
че децата днес обичат да четат обратно на, нали, властващото мнение, че все по-малко четат, че не обичат да четат, че предпочитат електронните устройства. Тя доказва точно противното. И тези читателски клубове вече са много. Вие ръководите един такъв. Как действа той? Така, да, действително читателските клубове събират в себе си най-ентусиазираните читатели. Нашите читатели имат нужда от онази колективна енергия. Четенето е самотно занимание, но когато се съберем в клуба и започнем да обсъждаме книга, излизат различни идеи, различни гледни точки, различни асоциации, споделя децата за неща, които им е направило впечатление в книгата и неща, които са се случили действително с тях, подобни на това, което са прочели. Така че техните емоции много е важно да има възрастен, който да помага в това четене. И естествено, човек, който да ги слушва, в училищната библиотека те имат достатъчно време, имат и поле за изява. Тук се шуми. Тук се обсъждат книги, говорим за, гледаме филми, рисуваме, така че четенето е част от всички изкуства, с които ние се занимаваме в читателския клуб. Антоанета, много ви благодаря за това включване, много усмивка, много добри съвети. Дадохте това с погалването на книгата, няма да го забравя. Всъщност, първите ми книги в библиотеката бяха с плат, тогава се правиха корицата отгоре с един налепен плат, който пък е особен тип грапавина. Все толкова сърце да давате. Оставяме ви на вашите ученици, защото очакваме всеки момент да нахлуят през вратата. И продължаваме с Вал Стоева за този конкурс Бисерче вълшебно. Колко години направи той? Предстои ни девето издание. Ще започне съвсем скоро. Между другото, преди да продължим да разкажа за самата награда, нека да кажа, че мрежата от читателски клубове, които вече са около 80 в цялата страна, всъщност се родиха благодарение на читателския клуб от нечетящи момчета, именно на Антоанета. Читателски клуб нечетящи момчета? Да, защото преди няколко години тя събра един такъв клуб и каза, ще работя само с момчета. Най-големите така палавници, но в крайна сметка аз искам да работя с тях. И всъщност се оказа, че цялото училище искаше да членува в този клуб. Така че се появи всъщност и идеята за мрежа, защото това, което тя прави, е изключително заразяващо с позитивна енергия. И всъщност дава много, много бърз резултат. И сега ще се върна на Бисърче вълшебно, тъй като националната награда, в която само единствено деца от 5 до 16 години гласуват за любима книга, всъщност е насочена именно към онези, които все още не смятат, че четенето си струва. Четящите деца не са... Те нямат нужда от убеждаване, но те са и много малък процент от всички деца в България. Така ли? Колко е гордо? Разбира се, няма точна статистика, но като цяло... По-скоро са изключение. По-скоро са изключение, защото става все по-голямо несъответствието му между това, което искат родителите. Т.е. аз харесвам еди коя си книга от моето детство и примерно искам да прочетеш всичко. И възможността на децата да се справят с тези книги, като обем, като контекст, тъй като те са... Като наратив, аз се спомням, че когато трябва да чета на моите деца любимия ми Марк Твен, ами, никой вече не говори така. Едни дълги природни описания, хубаво е това, но съвсем различна е динамиката на говоренето днес и действително, може би, не трябва да налагаме, ако започна, нали, по някакъв начин с нашата грешка като родители, проектирайки огромното си желание върху децата да четат, защото така трябва, защото се развива мозъка, защото се развива концентрацията. А в крайна сметка ние, може би, правим някои много големи грешки в подхода си. Точно така е. Това са моите наблюдения от последните години и затова толкова ревностно с колегите ми и всички активни учители и библиотекари подчертавам го за пореден път, защото подобни кампании
чиято мисия е да променят нагласите и интересите и въобще така отношението към четенето, те изискват много сериозна екипна работа. Защото това е много трудно, тъй като лесно смилаемите програми и продукти, всъщност те работят, те са атрактивни в момента, но те нямат силата да променят ситуацията. И всъщност да, правим доста грешки като родители, затова би се рече вълшебно. Грешки правим, защото предлагаме на децата четива, които са много стойностни, но те са няколко стъпала над техните възможности като и знания за контекста. Например, ще ти дам точно с Том Сойер пример. Пред няколко години я препрочетох, аз имам такъв навик. И си казвам, добре, тя е страхотна, обаче аз виждам тук доста пропуски, нали, които, т.е. не пропуски, просто пропуски на възрастните, които няма да си направят труда да обяснят на децата, например, какво е параход със странично колело, който чупи през нощта с дървените салове, какви са тези салове, какви са тези трупи, които плават по реката. Нали, това са някакви особености, които изглеждат маловажни, но всъщност те дават образа на Америка. Да, и могат да спънат дете, което не познава тези думи. Всъщност биха спънали все почти, да кажем, 98% от децата, чието родители не са им разказвали или пък не са им показвали подобни така предавания или не са им разказвали за тези времена. А това е, нали, ние по история говорим за Левски и Ботев. Едва ли разказваме каква е била Америка по време на робството, например, на деца на... А там, особено при Хъкълбери Фин, има много слоеве. Между другото, той се оказва от най-романтичните герои, първия беглец, който дръзва сам да създаде своя нов свят, въпреки семейството си. Дори от политически коректна гледна точка, в момента това е трудно да бъде обяснено на едно дете, което е свикнало да живее в супер сигурна среда и да не влизаме в социални подробности. Но ето, връщаме се към това. Какво трябва да направим? С какви книги заглавия да обградим нашето дете, за да намери точно своето? Затова аз наистина харесвам начина, по който се случва Бисерче вълшебно, защото ние каним всяка година българските издатели да номинират своите най-добри издателски проекти, издадени за първи път през предходната календарна година. В момента номинациите, които събираме, ще бъдат обявени съвсем скоро на сайта biserche.com, са на заглавия издадени през 2020 година. За първи път на български, не класики, не нови преводи. Т.е. това са заглавия, които малко или много, в голямата си част, ще бъдат близки до децата. Трябва да започнем от това, което те познават, което е близко, което е постижимо за тях. Да бъде прочетено, разбрано и осмислено, за да можем след това да продължим към онези произведения, които изискват много повече знания. Нали, знания за Америка, знания за робството, знания включително кога е изобретен кибрита, защото това нещо наистина, аз въобще не съм го учила, но в края на Том Сойер той казва, всъщност тех как преди един месец изобретиха кибрита, ако го бяха изобретили, когато бях преди да попадна в пещерата, всъщност нещата ще бяха да бъдат по-различни. И аз тогава си дадох сметка, че всъщност те дори, нали, не са имали ток. Нали, нещо, което електричеството го няма. Нали, нещо, което би трябвало да знам, но при четенето въобще не ми е хрумнало. Нали, от една страна, а децата не го знаят. Да, т.е. съветът ти е по-скоро да се насочваме към автори, които са съвременници, които говорят на техния език. Да. И включително български, защото напоследък се оказа, че Катя Антонова. Има хитови български автори, за които ние родителите дори не сме чували, но те са такива. Така и това, което аз винаги съветвам родителите на деца, които могат да четат самостоятелно. Заведете ги, им дайте право на избор. Те да изберат. В книжарницата, библиотеката. Книжарница, библиотека. Оставете ги да се консултират, например, с библиотекар.
Защото библиотекарите, тяхната работа е всяка книга, която влиза в библиотеката, да бъде прочетена, т.е. те да знаят за кой читател е подходяща. От друга страна, те следят всичко, което така излиза и от една страна го пречупват през това, което се учи в училище, т.е. коя тема ще е полезна на детето, за да усвои нужните му знания, например по история, по география, по математика. Но от друга страна, наистина са наясно кое излиза, кое се харесва, кое е стойностно. Защото има и, нали, няма нужда да се лъжим, има и много книги, които напоследък излизат, детски книги, тъй като това сега е доста модерно да се чете на децата. Слава Богу, това е от хубавите моди, аз си одобрявам. Да, но за съжаление понякога излизат и книги, които изглеждат много добре. И до там. И смисъл никакъв. И всъщност да, това също е проблем. Тъй като хубавата опаковка, но лошото съдържание реално влияе, само че за разлика от, например, некачествената храна или не знам какъв пример, да дам нещо, което можем да видим бързо как влияе, при четенето всъщност ефектите се виждат много години по-късно. Има ли техники, които да улесняват прочитането, т.е. започването да се чете? Чувала съм за една така много симпатична, която сядате двамата, таткото и детето или майката и детето, и влизате в роли, особено в такава диалогична книжка като тази. Един чете едното изречение, другия другото, детето, после майката пак третото, след това детето четвъртото и така става една игра, даже малко такава театрална. Работи ли това? Това работи при някои деца, при някои не работи, но знаеш ли, процесът по усвояване на техниката на четене всъщност е много лесен и няма нужда от такива игри. Ако родителя преди детето да се учи да чете самостоятелно, т.е. в периода дори от бременността до постъпването в първи клас, ако родителя е чел много на детето си на глас. Защото тогава всички всъщност и то много сериозни световни научни изследвания доказват именно този ефект, че ако детето от 0 до 5 години е расло в среда с книги, има домашна библиотека и в нея има, да кажем, 500 книги, които естествено не просто са наредени по рафтовете, а са четени. Всъщност това дете, независимо от социално-икономическия статус на семейството, то по резултати от изследвания, подобни на ПИЗА, се равнява на децата на двама родители висшисти. Което всъщност означава, че ако родителя от бременността до усвояването на момента да четеш сам, чете на детето на глас, детето има толкова много нужни знания, фонови знания. Мисля, знания за средата, знания за, нали, за каква би била тази дума, какво би било нейното значение. Тоест нещо като предварително висше образование. Това е най-важното всъщност при четенето. Не съм го знала, това е страшно интересно. Тоест ти вече инвестираш в него една голяма банка информационна и на него му трябва много по-малко усилия, за да стигне и да кацне върху значение на думата, ако той е чувал прочетена на глас. Абсолютно. И всъщност тогава четенето се случва много по-лесно. Децата с много по-голямо желание искат да четат самостоятелно и тогава не се налагат да се чудим какви игри и техники да приложим, за да може те да започнат да четат сами. Тогава, нали, тогава обикновено, когато детето се научи да чете само, родителя прави тази грешка. Спира и казва, ти вече можеш да четеш сам. За лека нож, вместо ти прочета приказка, си прочети 5 страници, които ти е дала госпожата в училище. Ето това е големия проблем. Нали, тук просто казваме четенето за училище, четене за училище. Mm-hmm. Четенето с мама и татко е удоволствие, т.е. поделено време. И ние се опитваме до когато детето позволява да му четем на глас, защото това е общуване. Вкъщи това ще продължава, колкото и да е парадоксално, когато се връщаме заедно с семейството ми някъде, да речем от Гърция. Разбира се, култови за децата книги, а именно Хари Потър, се четат на глас. През страница или глава, всички много се забавляваме. Има много да се говори за книгата, включително, че детската приказка съдържа всички важни кодове, всички важни мъдрости, които детето трябва да знае. И може би още нещо, много често родителите казват, да, има на екранчето като му мърда, филмчето то е същото, дали гледа за Кумчо Вълчо или го чете, то е нещо различно. Чувал съм от детски психолози, от възпитатели, че когато на дете чете, неговото въображение му
му дава да си представи точно толкова, колкото в момента му е нужно на него. Ако ти покажеш едно чудовище на филмчето, ти наистина можеш да го стресицираш и дори да го нараниш по някакъв начин. Доколко е вярно това? Ами обикновено е така, защото в крайна сметка виждането на образа от една страна блокира въображението. Ти вече виждаш готов образ и не можеш да си представиш твой. Нали, ако... То твоето е пасивно, тъй като ти вече получаваш готова храна. Абсолютно, и тя е на друг. Да. Също така, да, понякога може детето да не е готово да се справи с този образ, който ще види. Това е малко като новинарските емисии, в които пише, нали, ако сте с слаби нерви, не гледайте, нали, то е същия ефект. Ако, примерно, детето е по-чувствително и види, например, вълка как отваря една паст на анимационното филмче, което е уж безобидно, защото е анимация, нали, всъщност ние не знаем как то ще реагира. То може и да не реагира в момента, но всъщност може да нанесем травма за цял живот. Докато при приказките това го няма, защото в крайна сметка наистина децата не виждат онова, което не знаят. Тук винаги давам пример с, нали, защо родителите се плашат от страшните приказки. Ами защото когато върви еди кой си уби, еди кой си, нали, така, това малко или много на нас ни влияе и ние знаем какви могат да са последиците. Децата не ги знаят тези неща. Тоест, те не могат да видят това, което ние виждаме, и това е изумителното в процеса четене. И затова винаги в приказките, в тези най-базовите, като Снежанка и Седемте ръчета, като Пепеляшка, винаги някой умира, защото децата трябва да се подготвят със смъртта на едно такова ранно ниво, да знаят, че живота е преходен, че някои неща се случват. И така съм чувала, че колкото ни изглеждат на нас вече от позицията на родители страшни приказките, точно тези приказки сме обожавали като деца. Разбира се, и те всъщност са много важни, защото ни дават ясна представа какво е добро и какво е зло. Те нямат сиви нюанси. Там всичко е бяло и черно. Но за мен лично е много по-интересен процеса на четене. Защото той не е свързан с самото съдържание, т.е. дали е приказка, дали е стихотворение, а по-скоро с това, което се случва в мозъка, когато ние четем. Ето това е най-голямата сладост. И е най-голямата загадка все още, защото доста така и когнитивни психолози, и невролози, и въобще специалисти се опитват да разберат какво се случва в мозъка ни. И това е наистина много интересно, но... нещо, на което, две неща, на които попаднах, финално, са полезни. Да. Едното е защо трябва да четем на децата толкова много преди да се научат сами да четат. Защото когато четем, първо мозъка предугажда какво ще бъде, когато види буквите, нали, ги декодира и всъщност той предугажда какво ще бъде евентуално тази дума, нали, в зависимост от контекста. Доста е сложно, но в най-общи линии, ако видим думата, моя син четем крокодилогена, и там става дума, че той живее на улица, примерно голяма паста. И идва моя син с една къщичка от конструктор и сложил четка и паста за зъби, едно блокче, номер 3, и казва, това е къщата на крокодила Гена, и аз въобще не разбирам защо. И в този момент си дадох сметка, че той знае паста за зъби и паста като макаронено изделие, но няма никаква идея, че паста може да е десерт. Ето тези неща, когато четем и когато обясняваме на децата преди училище, те могат веднага да хванат значението, което ни е необходимо в дадения случай, в това, което четем. И когато четем, всички ние разбираме различни неща. Именно заради този опит. Това е най-голямото удоволствие, защото между текста, идеята на автора и нашето въображение е срещата. И тази магия трябва да я подарим на децата си. Healthy Family с Вал Столова, един великолепен разговор, който ако от нас двете зависи, никога няма да приключи. Затова даже може веднъж да си говорим за седемте правила за доброто писане на Кърт Вонегът, защото там има страшно нова психология. Разбира се, говоренето за четенето е като самото четене. Никога тази страст няма да ни умръзне, никога няма да прекъсне и винаги ще ни прави с една идея още по-близки с децата ни, защото да им четем заедно или пък най-хубави моменти. Това беше най-големия ми кеф като майка, когато аз и се спах. Най-спокойна възглавничката, моята дъщеря тогава по-голямата ми четеше, е такъв кеф няма. Пълен разкош. Желая ви го през целия ден. Чао!